Здравейте, дами и господа! Добре дошли в нашата презентация по случай разработената от нас униформа Denim Team. Бих искала да ви запозная с предимствата й, като ви разведа из всеки детайл. Да започнем с общия дизайн на униформата. Тя е със старомодна линия, типична за униформите на английските колежи, без прекалено необичайни и непознати до сега елементи. Не се пренебрегват традициите, но както виждате сме включили типичните за младото поколение дънки, откъдето идва и наименованието на самата униформа. С това вкарваме старата идея в 21 век, където няма време и място за неудобни коли и панталони. Нека сега да обърнем внимание на всеки от елементите един по един. Започваме от пуловера. Той е удобен, но и стилен и изчистен. Деколтето е V-образно, разкриващо ризата и вратовръзката. Той е с кобалтов син цвят, вдъхновен от логото на гимназията. В долната част по ръбовете на ръкавите и деколтето има лента с по-тъмен нюанс на синьото и бяло, което внася стил в дизайна. От лявата страна, в достатъчно голям размер, стои емблемата на ПМГ, подчертаваща престижа на гимназията. Под пуловера, както вече забелязахте, учениците ще носят бяла риза. Отново от лявата страна е инкрустирано логото на гимназията, за да може дори горещите летни дни да се знае от коя гимназия идва ученикът. Вратовръзката също е важен елемент от идеята. Тя е тъмно-синя, на по-светли и бели ленти, в тон с останалите части, допълващи цялостния облик на униформата. Може би най-същественият елемент на дизайна са дънковите пола и панталон. Дънковият панталон е със строг, спортно елегантен дизайн, достатъчно семпъл, за да бъде част от училищната униформа. Въпреки това обаче е удобен, което вероятно е най-голямото му предимство. Той разчупва иначе стандартния модел на униформата, като я приобщава към удобството и нуждите на учениците. Дънковата пола за момичетата пък е с дължина до коляното, което не разваля официалната и строга линия на униформата и е съобразено с правилника на гимназията. Горната част е типична за съвременните дънкови поли, а долната е от плесиран дънков плат, придаващ на полата оригинален и уникален вид. Избрали сме дънкови елементи в идеята си, тъй като искаме да разчупим представата за училищна униформа като грозна, старомодна и неудобна дреха. В наше време 90% от хората носят дънки. Те са комфортни и модерни, а моделите, които сме избрали, са стилни и официални. С това се опитахме както да запазим авторитета на гимназията, така и да навлезем в новия век, като направим така, че униформата да се харесва на учениците. Само теоретично, ако изберете нашия проект, ПМГ Академик Никола Врешко, град Бургас, би била първата гимназия в света, чиято униформа включва дънков панталон и дънкова пола. Това ще ни направи още по-различни и уникални и ще ни отличи от което и да е друго училище. Така че униформата с консервативен, учещ се от световния стандарт дизайн, но същевременно модерна и удобна, със сигурност ще стане любима както на учителите, така и на учениците.